Аз знам, че си подготвил много нови неща. Може ли отгаднеш така да разкриеш нещо от кухнята? Хората постоянно питат на Карлос пака, кога ще е готов? Какво се случва Значи, там? за да отне време наистина, за да бъде оптимизиран напълно продукта, но вече сме на финалната права. Значи, очаквам в рамките на един месец до края на април месец да го имаме вече наличен тук на пазара. Но наистина интерес към продукта е много голям, много хора питат и съм сигурен, че стане още много по-голям, когато вече го имаме наличен и го опитат. Да. И го опитат. Не само да питат, а и да го опитат. Тогава съм сигурен, че ще има много голям, защото наистина формулата е уникална, изключително богата и ще може да се застава за целите на абсолютно всички професионални спортисти или по-сериозно трениращи. Да, примерно на мен би ми влезнало доста добре в употреба, нали сега, особено като се готвя за състезание. Тренировките, знаеш, не са любителските, които си правим по Тренировките принцип. не са любителски, храната е ограничена от към много микро и макроелементи. Нали, като цяло нуждите на тялото са ти много по-високи. Имунната система ти е малко или много срината до някаква степен, нали, заради целият този стрес, който получаваш Да. от тренировките и от недохранването и от И кардиото и от психиката, и така нататък. да. Това нещо ще абсолютно много добре ще допълни цялата картинка. Нямам търпение да го пробваме, че хората вече са настръпнали, усеща се така направено на електризиране във въздуха, само момента да гръмни бомбата. Но преди това, тук ти ми спомена, че преди да видим тук на Карлос, на Сарпака, нали така? Да. На Сарпак остава. На Сарпак се казва, да. Ще има някаква друга изненада. Може да кажеш и Ами за аз хората. не знам дали не сме споменавали вече. Споменавали сме, но неофициално, все още дори за мен беше изненада. Официално, че Началото до средата на април месец, буквално след 2 седмици, нали, ще очакваме вече да излезне и официално да го имаме тук при нас наличен женския бустер The Queen, който е на Ники, така че мисля, че това ще е много интересен продукт, абсолютно без аналог на пазара, нали, който ще много хубава женска формула, ще подпомогне много тренировките на дамите. Особено на по-сериозно трениращите, които им предстоят и състезания скоро време, на 28 април и така тя е нататък. моята приятелка и тя се вдъхнови, вика до година и аз искам на състезание. Значи бустера ще не е, нали, той няма да е само за чак толкова, нали, буквално за всеки, който иска да влезе в залата и да направи една хубава тренировка, независимо дали ще е групова тренировка, дали смисъл да е някакъв вид групова тренировка, дали ще е стандартна фитнес тренировка или някакъв друг вид усилие. Нали. Това нещо много ще помогне като цяло за подобряване на фокуса, енергията, силата и издръжливостта в залата. След тежкия, особено нали, работен ден, да можеш да събереш психически, да се дигнеш си физически и да направиш една хубава тренировка, която, пак казвам, той ще е така доста акцентиран, без такива стимуланти, нали, които да разклаш психиките на момичетата. В същото време ще има така хубав fat burning ефект. Нали. Да, това ще да те питам, кое ще е по-специалното при него, защото, както виждаме, всеки тук един продукт има нещо специално в него. Щипка, тук ще има ли нещо така отличаващо? Това, може би fat burning, което да, каза. ще има този fat burning ефект и това, нали, по смисъл ще има така много задържане на дългосрочни нива на енергията по време на тренировката, така че да можеш да си направиш една хубава качествена тренировка, в същото време да гориш мазнини, да не се превъзбуждаш прекалено много, така че дори вечер, нали, да се изпие по-късно вечер, в смисъл да тренираш вечер, да не ти пречи след това на съня и така. Така че с това е балансирано. Аз ще съм The Queen. С The Queen ще се подкрепям вечерно време. Аз съм сигурен, че нали, ще има ефекти при мъжете. Със сигурност. Но пак казвам, че формулата е специално направена така за жените, че и е тествана основно на жени, така че да може... Виж сега, той тесто бомбата беше за културисти, ама виж какво стана. Така че изненади се очакват от всякъде. Това е така най-скоро излизащия продукт, нали, The Queen. Мисля, че там много момичета трябва да го опитат, за да видят, че това наистина е продукт, който е за масова употреба. Той не е само за нали, само най-сериозно трениращите, а ще помогне на всяка една от дамите да постигне целите си, да тренира сериозно в залите. Независимо от спорта, който тренира. Значи, да разпределим графика за хората, да не питат повече. The Queen имаме до средата на април плюс-минус, към края най-късно. Не, до средата на април ще го сигурно. Със сигурност. Добре, обещано, ето, да. От Благой каза. До средата на април, The Queen на пазара. И после имаме вече на Карлос, края на април, началото на май. Пак да не казваме точни дати. Да. Ориентировачно да знаят хората. Плюс това в този диапазон очакваме да излезне и още един интересен продукт, между другото, който до сега не сме го имали ние като марка.
Това е една разработка на ForceLab и Станислав Иванов, Сисо, ако го знаете, че момчето, което спечели Hell's Kitchen миналия сезон, който в момента така стана доста популярен. Той си беше и преди добър и популярен готвач, но това нещо доста го популяризира като цяло. Така изявен сладкар, с собственик на сладкарници и така нататък. Той смисъл искаше да направим протеин, който да е за... Той понеже освен, че е готвач и най-вече сладкар, той сериозно тренираш. В смисъл, той си е фитнес, много добре изглеждаща мъжка физика. Искаше да направим, който хем да помага в смисъл за диетите и трениращите, нали, които като него и хората около него. Искаше и протеин, който пък на вкус да отговори на сладкарските му умения и изисквания и съответно да може да го приложи в направата на здравословни десерти, защото той сега ще издава и книга, която е с такъв тип десерти. И искаше протеин, нали, да може на прах, който да може да е много вкусен и да отговаря на това ниво на сладкарски умения, каквито той има. Съответно, за да може, дали ще се приема по-отделно, дали ще се сложи в десертите. Насякъде да е топ. Насякъде да е топ. Съответно, направихме един протеин, мисля, че доста добре се получи. Op-Hop Whey се казва. Това му е неговото име. Нали, Op-Hop Whey, да. Op-Hop Whey. За сега в 3 вкуса, много интересни. Говорим за премиум суроватъчен протеин, най-високото ниво на смисъл качество на суровина, с добавени храносмилателни ензими за по-добро усвояване, с ниски нива на лактоза и на мазнини. Така че мисля, че много хора ще го припознаят не само в неговото обкръжение, ами като цяло всички, защото кой не обича хубав протеин? Той пък и се знаеш, че деца вика протеина, това си е една съставка, където още с влизането в залата до цял живот си е винаги до тебе. Всеки обича хубав протеин. И да, и протеина си върви. Да. На ежедневни дози, било то тренираш, не тренираш, протеина си върви. Някои си готвят с него, сега знаеш точно. Да. Стана много популярно, рецепти, всякакви какви ли не неща. Така, да, защото той иска да помогне на хората, нали, хем да си постигат целите в залата, хем също време да не се лишават от вкусната храна и удоволствие и затова вече ще имаме. Да може и културистите от време на време да си хапнат някой вкусен десерт, здравословен, нискокалоричен. Протеин, който ще може да се използва в това направление. Добре. За сега това мисля, че е достатъчно. Да, и аз така. Да не откриваме повече. Да не откриваме, нека да има някаква... Но да знаете, че има много нови неща. Благой не се спира. Това направо е неговата магия тук, твори. И това беше от нас. За последно към нашите зрители да отправим едно послание. Защо да спортуват? Значи, сега естествено забелязвам тенденцията, в която приближавайки летните месеци, съответно в момента сме, нали, края на март, началото на април, спортистите много се засилват, мисъл, в залата. Аз и като собственик на фитнес зала виждам, нали, увеличаването на клиентите, които са в залата. Това естествено е свързано с сезонното добре изглеждане, така да се каже. Това, което аз бих искал да кажа на всички е, нали, това е хубаво, че искате да изглеждате добре и го правите сега, може, нали, се обличайки по така разголените дрехи, нали, да изглеждате добре. Нали. Искам да го кажа да не е тренд и тенденция само в топлите месеци, нали, и сега пролета, а като цяло правете го освен за здраве, нали, защото все пак движението и фитнеса и тренировките са здраве. Правете го от уважение към себе си, нали, най-вече. Това искам да кажа. Смисъл, но правете го, за да може да изглеждате и чувствате добре целогодишно, защото това нещо не е полезно за организма, когато се прави в тези крайни степени. Смисъл, говориме за тотално спираме тренировките и се оставяме да стигнем до едно ниво, нали, на замазняване, без физическа движение и така нататък. И в следващия момент се опитваме, нали, да се върнем обратно в формата, в която сме били. Цялото това нещо е един излишен стрес за организма. Много по-лесно ще е просто целогодишно. Да си бъдем здрави целогодишно. Да си бъдем здрави, нали, здрави и добре изглеждащи. И красиви. Да, и красиви.